Закъснелите ще останат без сладко. Тези дами редовно се събират заедно. Но това не е кръжок по кройка и шиене и не е семинар за любителите на цветарството. Всички те са тежко зависими хора. С други думи, наркомани. Те са в опасност. Мозъците им са в плен. Те са изгубени. Този наркотик е особен. Не е хероин, не е кокаин, нито морфин. Тя напълно ги е подчинила, обикновената захар. Захарта ни причинява мастен, черен дроб, слепота, сърдечни заболявания, рак и психични заболявания, високо кръвно налягане и диабет. Това е единствената клиника в света, в която лекуват пристрастяване към сладкото. Всички, които се намират в нея, са сериозно болни. Болна съм. Обсебена съм от сладкото. Мисля само за сладка храна. Как се случи така, че безобидният десерт стана заплаха за живота? Защо е толкова болезнено трудно да избягаш от сладкия плен? И кога захарта се превърна в безмилостен убиец на душата и тялото? Химията на нашето тяло, захарта. Мина беше на 10, когато забеляза, че нещо с нея не е наред. Седяхме в кафенето. Имах джобни пари и хукнах да си купя сладки кифлички. Всичко, което правих, беше да тичам след тези кифлички много пъти. И толкова се срамувах. Но тогава всички смятаха, че е нормално едно дете да яде толкова много сладко и че няма нищо лошо в това. Животът продължил своя път, мина завършва гимназия, обучава се за медицинска сестра, омъжва се и имат деца. Само едно не се промени – количеството сладкиши на масата й. Един ден аз и синът ми, той тогава беше на 10 години, отидохме в магазина. Слагах храна в количката и изведнъж синът ми ме попита: мамо, защо сложи толкова много сладко? И в този момент осъзнах, че наистина винаги купувам много сладко. Но винаги се опитвах да се оправдавам с това, че то никога няма да е излишно. То ще влезе в действие, например, ако гости дойдат у вас или децата поискат. Тя се погледна отстрани за първи път. Плюс 15 килограма. Започна да се опитва да отслабне. Ходих на лекари-диетолози. Поисках от тях хапчета за отслабване. Крещях да ми предпишат някакви супер диети. И те предписваха. Но диетите не даваха резултат, тъй като сладкишите оставаха в основата на менюто й. Започна депресия, а депресията мина също бореше със сладко. Кръгът се затвори. Като тези, които са на кокаин и хероин или пият алкохол, пристрастяването към захарта е също такова заболяване. Като всеки наркотик, захарта предизвиква пристрастяване. Дозата на сладкия прах се увеличава непрекъснато, тялото изисква повече. Ако не получи порция на време, започват симптоми на абстиненция. С други думи, катастрофа. И аз търпях, катерих се по стената, а после се сривах. Човек става истински роб на сладкото. И такъв живот изобщо не е захарен. Животът ми тръгна надолу. На преглед при доктор Мозес Моранду, пациент с тежка диагноза, трофична язва. Незарастващи рани остават по кожата с месеци. Човекът буквално гние. Само антибиотиците или захарта могат да го спасят. Обикновената захар ли е? Да, нормалната захар, която се слага в чая. Някога захарта се е смятала за лекарство, биваше претегляна в грамове и се продаваше само в аптеките.
Като сложиш захар върху раната, отстраняваш водата от нея. Тя сякаш се абсорбира и вредните микроорганизми напускат водата. Така че инфекцията ще изчезне и ще се възстановите напълно без всякакви антибиотици. Днес подобно лечение изглежда екзотично, но ето така са лекували рани в далечна Африка, предците на доктор Моранду. Но тогава захарта беше съвсем различна. Това е първата захар, опитвана някога от човека, природната. Тя е прост въглехидрат или монозахарид, един пръстен, който се състои от молекули кислород, водород и въглерод. Монозахариди са глюкозата и фруктозата. В природата те се намират в горските плодове, другите плодове и зеленчуци и меда. Естествената захар никога не влиза в тялото ни сама. Тя винаги идва с ремарке от фибри и микроелементи и витамини. В това е очевидното и достоинство. Такава захар постъпва в кръвта постепенно. Докато се разтваря товарът, процесът може да продължи до 20 минути, от 20 минути до няколко часа, така че няма бързо пристрастяване към естествената захар. Със столетия човекът е употребявал само естествена захар, размножавал се е, воювал, изобретявал, но винаги го е теглило към сладкото. Искал още, много повече. Човекът упорито търсил и от какво още може да извлече захар и накрая намерил. За първи път това се случи в Индия, вероятно оттам името захар всъщност идва от древноиндийския санскрит сакара. В Европа захарта се появява при войниците на Александър Македонски, които стигнаха до Индия и вероятно оттам донесоха първите проби от това вещество. Захарта идва в Русия едва през 9 век от Азия, където се появяват цели плантации от захарна тръстика. До 17 век обаче медът беше кралят на руската трапеза, а захарта беше по-скоро гост, рядка и много скъпа. Малко захар, т.е. някъде от порядъка на 4 грама, струваше около половин труп на крава. В старите дни дъщерите на търговците в Русия специално боядисваха зъбите си с черна боя. Защо? Това е сложна асоциативна верига. Аз съм много богата. Мога да ям много скъпа захар и следователно вече съм си съсипала зъбите. Самият смисъл да се омъжеш именно за мен. Захарта стана продукт за всички, едва след като Русия установи производството си от захарно цвекло. В нашия край то расте в изобилие. В промишлеността захарта се нарича дизахарид, защото се състои от два пръстена от водородни молекули кислород и въглерод. По съдържание е подобен на естествената захар, съдържа също глюкоза и фруктоза, но влиза в тялото без ремарке от фибри, витамини и микроелементи. В храносмилателния тракт се усвоява моментално и веднага навлиза в кръвния поток, поради което се нарича бърз въглехидрат, изразходва се бързо и го искате все повече и повече. В резултат на това бързо пристрастяване. Производството на захар нарасна с бързи стъпки. Цените й падат бързо и потреблението й нараства също толкова бързо. През 19 век в Русия на глава от населението е имало 5 кг захар годишно. През 1965 вече са 35, а сега 70 кг на човек. Захарта буквално ни заобикаля и сякаш се задушаваме в токсичен сладък сироп. Изглежда, че това е сладкият живот, крайната мечта. Но, както се оказа, този живот има нерядко изключително горчив привкус. Дните се влачиха като един. Отчаянието отстъпи място на раздразнителност, раздразнителността на отчаяние.
Мина постепенно и изгуби всичко, което й беше скъпо. Отначало остана без работа. Кой се нуждае от вечно недоволна медицинска сестра? И след това без семейство. Децата й пораснаха и заминаха в друг град, а съпругът ти просто не издържал. В един момент той си опакова нещата и си тръгна. Аз го понесох трудно, но не го обвинявам. Тогава беше непоносимо да се живее с мен. Променях се не само психологически, но и физически. Погрознях, бях много дебела. Кожата и зъбите ми се влошиха, като цяло тогава изглеждах ужасно. Тези черни петна по зъбния имайл са кариес. Бактериите, както хората, много обичат сладко. Захарта обяви на красотата истинска война. Следващите са костите и ногтите. Косата започна да бъде скучна и безжизнена, тя започна да пада без видима причина. Ногтите, напротив, стават по-груби, сгъстяват се, придобиват такъв жълтеникъв оттенък. Разрушителното действие на захарта се води и срещу кожата. Първата забележка е грубата грапава кожа на лактите. Ако тя започне да губи цвета си и става по-тъмна, това е несъмнен белег, че кожата старее и в нея обмяната на веществата не е правилна. Наднормено тегло, лоши зъби, лоша кожа, некрасива коса и чупливи ногти. Това е портретът на пристрастение към захарта. Всичко можеше да завърши съвсем лошо, ако случайно не се натъкнах на статия във вестника за лечение на захарната зависимост. Симптомите, описани в материала, съвпадаха с тези, които и аз изпитвах сама. Мина веднага позванила в клиниката, но нещата се оказаха не толкова прости, имало твърде много желаещи. И реших, че просто ще си взема спален чувал и възглавница, ще дойда тук и по какъвто и да е начин ще се здобия с преминаване на курса на лечение. Те оценили нейната решителност и я приели без да чака ред. Има такива моменти, които карат хората да се замислят, ще го ям ли това или няма да го ям. Ако го направя, за какво го правя? Защо не трябва да ядете захар? Защото не искам да старея. Искам да съхраня младостта си. Какво е младостта? Младостта е външен вид. Тя е енергия, тя е сексуална активност, тя е желание и възможност да се направи нещо. Ще ви задавам въпроси, а тези две жени ще се опитват да ви разсеят, като си говорят на различни теми. Лечението на зависимостите от захарта започва с този тест. Вашата задача е да разговаряте само с мен, без да обръщате внимание на нищо. Добре, здравейте, защо дойдохте тук? Чувствам се зле. Какво по-точно ви безпокои? Тестът е модел на информационната среда, в която постоянно се намираме. Телевизия, радио, разговори в офиса и у дома. Непрекъснат поток от различни видове информация се влива в ушите ни. Така е и тук. Една жена шепне за вкусни шоколадови блокчета, друга говори за нова диета, но човек реагира само на това, което го притеснява най-много в момента. Кажете, коя жена най-много ви отвличаше от разговора ви с мен? Тази, която говореше за сладкото. При това момиче мозъкът сега мисли за захар. Той е гладен и на него му е нужна захар. Колко много трябва да направим и променим всички в себе си, за да не чуваме и да не обръщаме внимание на външни влияния. За да промениш себе си, първо трябва да осъзнаеш, че си болен, след което да го признаеш публично. Това е важна стъпка в лечението на която и да е зависимост. И както при всеки зависим пациент, трябва винаги да бъде в колектив. Сам е по-лесно да се загубиш. Колкото по-дълго сте сами, толкова по-често ви посещават мисли за вашата зависимост от сладкото, за болестта. Мислите, че не можете да се справите с болестта, че не можете да бъдете излекувани. И такива мисли трябва да прогонвате от себе си. Лекуваха ме 3 пъти и се сривах, след което след известно време отново се връщах в клиниката. Кой от нас не е чувал? Яжте шоколад, мозъкът ще работи по-добре. Известният одески внос, тук на всяка крачка храна за мозъка. Купувайте натурални сладки с натурални съставки. Вижте колко интересно. Имате ги всякакви. Да, различни са. Както разбирам, има карамел и шоколад. Не, това е карамел с вкус на шоколад. Обаче един ценител кога е безразличен към такава храна. За сега ще се въздържа.
Но какво да кажем за мозъка, защото както ни учат от детството, той има нужда от сладко. Винаги съм се отнасял към сладките неща по почти един и същи начин и го правя и сега. Не харесвах торти и сладкиши, използвах много умерено захар. Какво тогава помага на такъв човек винаги да е в отлична интелектуална форма? Каква храна за мозъка употребява той? Мозъкът е най-добър, когато работя леко гладен. В деня на мача, например, ям рано сутрин и доста леко. Оказва се, че това е вярното решение. Учените вече са установили, че за поддържане на активната работа на мозъка, дори при интензивни умствени натоварвания, достатъчно са 4 грама глюкоза на час. Не захар, а глюкоза. Глюкозата е основната и единствена храна на мозъка. Най-добре от всичко мозъкът я усвоява от зеленчуци и плодове, горски плодове и мед, т.е. от естествена захар. Глюкоза има и в индустриалната захар, само че мозъкът я взима оттам в много малко количество. Останалото се отлага в мазнини. Оттам наднорменото тегло и всички сериозни заболявания, свързани с него. Най-често затлъстяването не се дължи на мазни храни, а на висок прием на захар. Захароманите ги лекуват така. Никакъв контакт с външния свят и специална диета с ниско съдържание на въглехидрати, риба, месо, зеленчуци и нито 1 грам захар. Отначало си помислих, колко е лесно, точно като да отидеш на спа. Тук ще ме научат да се храня правилно, ще имам своя стая, ще се разхождам, но всичко това беше по-различно. Сривът започна още на втория ден. Всяка клетка на мина крещеше само за едно – дай сладко. Щом нивото на захарта спадне, пристрастеният започва да се срива. Появяват се панически атаки, мисли, свързани с самоубийство, невероятни промени в настроението и така нататък. Чувствах се отвратително, буквално се катерех по стената, нахвърлях се на другите, а след това се сривах. Напусках клиниката и се втурвах към сладкото. Знам какво е да си пристрастен към захарта. Лекувам алкохолици и наркомани от 20 години, но обърнах внимание на пристрастеността към захарта, когато сама се сблъсках с нея. През 1993 спрях цигарите и започнах да ям много шоколад, особено нощем. През деня гледах да не пуша, но през нощта ядях се повече и повече шоколад. Помислих си, какво ми е? Успях да откажа цигарите, но защо не мога да се откажа от захарта? Това бе по-сложно от всичко. Каква е причината за толкова силна привързаност? При постъпването на сладко в нашия организъм се активизира така нареченият център на удоволствието. Същото се случва и когато човек се намира под влиянието на алкохол или наркотик. Това довежда до увеличаване на потреблението и зависимост. Мозъкът е ненаситен, има нужда от все повече и повече сладко. Все повече удоволствие, зависимост от сладкото. По силата си дори до известна степен по-силна и от кокаина. Но не всеки наоколо е любител на сладкото. Един ще даде всичко за бомбони, а друг за кисели краставички. С какво е свързано това? От какво зависят нашите диетични пристрастия? Те се формират още от утробата. Още от 12-та седмица бебето е способно да различава вкуса. А какъв ще израсте? Любител на сладкото или не, това зависи от предпочитанията на майката. Ако тя обича сладко, тогава детето няма да може без него. От раждането си хората са различни. Различна е активността на ензимите, които участват в усвояването на въглехидратите. И ако ензимът е много активен, процесът на асимилация протича много бързо. Тогава човекът се нарича сладколюбив. Ако нечий ензим работи много по-бавно, този човек не е сладколюбив. Голяма роля играят методите на възпитание, а те често са еднакви у всички родители.
Още една лъжичка за татко, за мама, за дядо, за съседа. Вие непременно трябва да вкарате лъжицата в устата му. Да, по всякакъв начин, чрез измама, включително послаждане на продукта, защото е ясно, че ако е сладко и вкусно на детето, то ще и го изяде. С годините нашият вкус се променя. Сред възрастните сладколюбивите са доста по-малко, отколкото сред децата. В храната получаваме това, което ни липсва в ежедневието. Соленото и лютото се предпочитат от тези, на които не им достигат силни усещания. Сладкото избира тези, които искат грижи, спокойствие и радости. Към сладкото са привлечени онези хора, в които е доста ниско нивото на серотонина. Ние го наричаме така, хормонът на радостта. Когато човек нервничи, когато има неблагоприятни психологически ситуации, серотонинът бързо се изразходва и лошо се изработва. Затова изниква и това желание да се подобри състоянието с помощта на нещо сладко. Забелязано е, че привличането към сладко у жените е по-силно. У жените серотонина е по-нисък, не че е по-нисък, но той бързо се изразходва и трудно се изработва. На нас ни се струва, че колкото повече сладко има, толкова по-голямо е щастието. Но това е само измама. Тук се оказва по аналогия с това, как теглите кредит от банката. Вземате малко, давате повече. Тогава се налага, както се казва, да се отработи това удоволствие. И не винаги човек може да направи това. Така възниква този зависим порочен кръг. Сладко, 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 все повече и повече в различни видове. 3 пъти мина излизала от клиниката и 3 пъти се връщала. Навън и беше по-трудно, отколкото затворена. Захарта буквално я преследвала. Дълго време не можех да разбера защо е трудно да се откажа от захарта, но сега разбирам. Не можете да спрете да я ядете. Можете да оставите алкохол и наркотици, хапчета, но не можете да скриете захарта. Както се оказа, захарта е навсякъде. Тя е дори в тези продукти, които никак не могат да се нарекат сладки. Например, доматен дресинг за готвяне на макарони, съдържащ захар, и общото количество захари е 7 грама на 100 грама продукт. Хрян съвсем същото, в състава се съдържа захар. Аджика, колкото и да е странно, но този продукт, въпреки факта, че изглежда няма специален сладък вкус, също съдържа доста голямо количество захари. И соевият сос, обичан от мнозина, който често се използва като диетичен продукт, нека разгледаме внимателно, съвсем същото. Най-важното е да четете правилно етикета. Няма да можете напълно да изключите захарта, обаче трябва да се внимава да бъде възможно най-малко. Нека сравним, например, бял боб в собствен сос и боб в доматен сос. Вижте въглехидрати 12 грама, включително захар 46 грама. А тук въглехидратите са 16 грама, но захарта е само 0,7 грама. Тоест, според съдържанието на захар, боба в собствен сок е по-добър за нас. Често производителите изобщо не посочва, че продуктът съдържа захар. Просто написано въглехидрати. На първо място това се отнася за хляба, консервираните зеленчуци и млечните продукти. Сега към всичко се добавя захар. Представете си, че хората добавят кокаин към всичко. Има я дори в така наречената здравословна храна. Хората, които следят фигурата си, занимават се с фитнес, често обичат да използват мюсли за закуска. Нека видим състава на този продукт. В допълнение към зърнените продукти в състава присъства захар, така че ако го използвате в големи количества, ползите от него за фигурата са съмнителни. А ето още един диетичен продукт – черен хляб от ръжано брашно. Няма да видим думата захар, но ще намерим такава дума като меласа. Меласата е аналог на захарта, така че такъв хляб също има висок гликемичен индекс. Гликемичният индекс е способността на храните да повишават нивата на захарта в кръвта. Въглехидратите от такава храна бързо се разграждат в организма, влизат в кръвния поток, превръщат се в енергия и се изразходват моментално. Не остава нищо от чувството за ситост. На човек му се иска да яде през цялото време. Висок гликемичен индекс зърнени храни от различни брашнени продукти. Хляб, кифли, макарони. На същия ред всички тези млечни продукти, включително кефир. Някакъв кефир без мазнини, 0,5%, привидно диетичен, добър продукт, но веднага ще увеличи захарта, защото там има въглехидрати.
чаша кефир е равна на парче бял хляб. Бързо повишава нивата на кръвната захар и алкохола. 100 грама силна напитка, 40 градуса ще бъде около 5-6 парчета хляб. Но сладките газирани напитки са особено коварни. Например, половин литрова бутилка популярна сода съдържа цели 13 парчета рафинирана захар. Тази захар моментално се абсорбира от кръвоносната система, поради мехурчета въглероден диоксид. Захарта се доставя бързо и в големи количества. Има много от нея. Усвояването е 1000 пъти по-бързо, отколкото когато ядете бомбони или пиете сладък чай. И изобщо няма усещане за насищане. Ако пиете такава напитка на празен стомах, тогава след 15 минути гладът ще се върне. Захар има дори в така наречените лайт напитки, т.е. там, където е изписано черно на бяло без захар. Като правило, вместо рафинирана бяла захар, която разбира се я няма там, производителят добавя плодова фруктоза. И последните проучвания показват, че употребата на фруктоза е много по-опасна за организма, дори от рафинираната захар, защото се усвоява от клетките 22 пъти по-бързо и води до още по-сериозно нарушение на въглехидратния метаболизъм. Но как така? Нали фруктозата е естествена захар и следователно безопасна? Фактът е, че в сладките газирани напитки фруктозата се съдържа в чистата си форма, без естественото си ремарке от микроелементи, витамини и минерали. Това не е напълно натурален продукт, а по-скоро концентрат. Тя бързо и в големи количества навлиза в кръвта, но мозъкът я игнорира. Той се храни само с глюкоза. Така че фруктозата отива директно в склада, т.е. в мазнините, а мозъкът остава гладен. Също така той реагира на всякакви изкуствени подсладители – аспартам, цикламат, захарин. Сигналът към мозъка е един и същ. Ако сме взели подсладител и обикновена захар, но храната за мозъка все пак е глюкозата, която я няма в подсладителя. Сигналът дошъл, мозъкът се раздразнил, но не получил храна. Те са изобретени в края на 19 век, за да улеснят живота на диабетиците и тези на диета. Но колко безопасни са синтетичните подсладители? Век по-късно учените алармират, подсладителите не лекуват, те по-скоро увреждат. През 70-те години на миналия век е доказано при гризачи, че високи дози захарин причинява рак на пикочния мехур. И отне 20 години, за да се докаже, че консумацията на този подсладител в нормални количества не води до рак на пикочния мехур при хората, тъй като метаболизмът на захарина при гризачите е различен от метаболизма на захарина при хората. Захаринът си върна честното име, но скоро подсладителят цикламат беше забранен в Съединените щати. Предполага се, че причината е бъбречна недостатъчност, а в Великобритания и Франция признаха за опасен аспартама. През последните 10 години се появиха съобщения за възможността от тумори при гризачи, които консумират подсладителя аспартам. Но работата на няколко научни комисии не потвърди тази закономерност. Дали има вреда от подсладителите или не, не е напълно ясно. Въпреки това няма дим без огън. Не напразно всички синтетични подсладители са забранени в Япония. Но през последните години в тази страна истински бум се свързва с медената трева стевия, поради голямото количество витамини, минерали и етерични масла. Стевията се използва дори в медицината за повишаване на имунитета. Може би това е панацеята, универсалният заместител на вредната индустриална захар. Но всичко не е толкова просто. Например, стевията е противопоказана при пациенти с хипертония. Възможен е рязък скок на налягането. И да, тя има особен вкус. Ако сдъвчете листо, ще получите лека сладост, но след това горчивият послевкус е много силен. Така че просто така, дори и в жива форма, няма да я използвате. Може би е по-здравословна от бялата захар, кафявата тръстикова захар. Смята се, че е по-малко калорична и съдържа много полезни вещества. Б витамини, калий, калций, цинк, магнезий, мед, фосфор и дори желязо. Може би това е вярно, но проблемът е, че да се намери истинска кафява тръстикова захар в нашите магазини е почти невъзможно. Хората препоръчват кафява захар, а тази кафява захар
най-често е оцветена, рафинирана захар и е напълно нездравословна. Както се казва, не вярвайте на очите си. Тръстиковата захар често се фалшифицира заради разликата в цената, защото е доста по-скъпа. Скорошно проучване на качеството на тръстиковата захар, проведено в Русия, показа, че това е предимно рафинирана пресована захар, която просто е покрита с меласа отгоре и боядисана там специално в тъмен цвят. Можете да проверите у дома дали сте закупили кафява, тръстикова или бяла оцветена захар. Разтваряме една чайна лъжичка кафява захар в чаша студена вода. Ако след няколко минути водата стане мътна и зърната побелеят, значи имате фалшификат. И обръщайте внимание на етикета. Истинската тръстикова захар се произвежда в Бразилия, Гватемала, САЩ, Коста Рика, Куба, а също и на остров Мавриций. Ето я истинската. Добре, нека да попълним резервите си с тях, но дали ще има полза? В сравнение с бялата захар, тя е също толкова калорична и следователно използването й в диетата, както по отношение на контрола на теглото, така и по отношение на развитието на различни заболявания, свързани с прекомерна консумация на бързи захари, е абсолютно същото, но тук трябва ясно да разберете, че се получава и изкуствено, просто е по-малко пречистена. Това е единствената и основна полза от кафявата захар. Тя е по-малко очистена, т.е. не е рафинирана. Не е избелена, както захарта от цвекло. Следователно, тя запазва известно количество микроелементи, които се съдържат в обвивката на захарната тръстика. Оригиналният цвят на захарта от цвекло също е кафяв, но с мръсно сивкав оттенък. Кой я купува така? Така я довежда до пазарна форма по всички възможни начини. Татарстан, град Буинск, тук се намира една от най-големите захарни фабрики в Русия. Компанията произвежда 84 000 тона бяла захар годишно. Това е мощен индустриален процес. На първия етап захарното цвекло се измива с помощта на вар. След това се изтисква сока от него, получава се тъмна течност и за да се получи бяла захар, този сок преминава през няколко етапа на пречистване. Няколко етапа се обработват с сатурационен газ. Сатурационният газ е въглероден диоксид. Той буквално изяжда захарния сок като силна химическа белина. На изходът се получават кристали, измити до снежно-бяло състояние. Това е чист или по-скоро мъртъв продукт, който не съдържа нищо освен захар. Рафинираната захар не е естествен продукт за нашето тяло. Ето защо е в състояние да повлияе и да промени обмяната на веществата в организма, да доведе до развитие на различни заболявания. Днес 350 милиона души в света страдат от захарен диабет. Това са 5% от населението на света. В Русия има около 12 милиона такива пациенти. И не е факт, че тази цифра е точна. Много пациенти, при които заболяването протича скрито и незабележимо и не знаят, че са болни. И има приблизително 2 до 3 пъти повече такива пациенти от официално регистрираните. Съгласно мрачните прогнози, след 15 години диабетът ще покори 80% от жителите на нашата планета. Днес, според препоръките на СЗО, консумацията на захар не трябва да надвишава 10% от дневния калориен прием. Тоест за мъжете е около 50 грама, а за жените 60 грама захар на ден. Но действителните цифри показват, че средният човек консумира 3 до 4 пъти препоръчителното количество захар. Диабетът може да се скрие дълго време, но има 2 сигурни признака – постоянното ходене до тоалетна и сухота в устата. Нашите бъбреци са филтри, които отмиват всичко излишно, включително захарта.
Когато захарта е нормална, имате нужда от малко вода. И когато има много захар в тялото, повече вода се изисква много повече. Така че човек тича през цялото време до тоалетната и в същото време умира от жажда. Още една причина да помислите за наднорменото тегло. Най-често е верен спътник на диабет тип 2, както и неговата причина. Щом езикът ни усети сладък вкус, към мозъкът се изпраща сигнал. Мозъкът казва на панкреаса да произведе хормона инсулин. Инсулинът внася глюкозата в клетката, отключва я и я вкарва вътре. При захарен диабет тип 2, той също се нарича инсулинонезависим. Глюкозата не може да влезе вътре в клетката. Клетката не реагира на инсулина и не се отваря. Пречи висцералната мазнина, която се натрупва вътре в коремната кухина и се отлага около вътрешните органи. Всички пълни хора го имат. Масните молекули намаляват чувствителността на клетката към инсулин. Глюкозата вече не може да стигне до там. Нивата на глюкозата в кръвта се повишават. Има също и много инсулин, но механизмът не работи. Въпреки че има излишък от глюкоза в човешката кръв, повишено ниво на захар, все пак това чувство за глад продължава, защото клетките не получават правилното вещество. Човек отново яде. Глюкозата, както преди, не може да влезе в клетката и се отлага в мазнини. Мозъкът не получава глюкоза, изисква храна. Човекът отново яде и всичко се повтаря. Излишната захар увеличава инсулина, провокира образуването на излишни мазнини. Композиторът Игор Корнелюк не се смущава от наднорменото тегло. Той няма такова, но камъните в бъбреците са сериозно нещо. Като бил на операционната маса в отделението по урология, той установил, камъните не са най-големият му проблем. Идват, значи докторът, няма да правим операция, захарта ти е 25. Нормалната захар на възрастен човек е до 5,5 милимола. При Корнелюк тя е била повече от 4 пъти по-висока. Тогава вдигнах поглед и казах: Господи, помогни ми да се измъкна от тази ситуация. Тогава си помислих, какво да обещая на Господа? Така че обещах на Господ да спра да пия. След това имаше пътуване до ендокринолога и началото на дълга борба с диабета. На време, иначе всичко щеше да завърши с катастрофа. Най-лошото са усложненията на диабета. Те убиват 4 милиона души годишно. На първо място болестта разрушава кръвоносните съдове, особено малките. Когато в кръвта се натрупва твърде много глюкоза, тя започва буквално да разяжда стените на кръвоносните съдове. Те се възпаляват, резултатът е слепота и диабетно стъпало. Наблюдаваме нарушения на кръвообращението в крайниците. Зрението също е нарушено. Поради недостатъчно кръвоснабдяване на тъканите, органите и тъканите не получават хранителни вещества и кислород и започват да умират. При 90% от случаите с диабетно стъпало са ампутация. Повечето от 10 000 такива операции се извършват годишно в Русия. Отслабването е от съществено значение за войната срещу диабета. За 20 години Игор Корнелюк е опитал много диети. Дори гладувал, пил вода със седмици. Имало малък ефект. Кръвната захар ту спадала, ту отново се покачвала. Отслабнах и не просто отслабнах, имам минус 20 кг за 2 години. Захарта на Игор Корнелюк се стабилизира едва когато той напълно промени начина си на живот. Започнал да ходи с часове и се захванал с йога. Днес захарта ми беше 4,7. Той е захарта на здрав човек. Диабет тип 2 е резултат от самоизмама. Дълго човек не може да признае, че се храни неправилно и завършва с тежко заболяване. Но има и изход. За такива хора най-доброто лечение е сериозна физическа активност, около 4-5 пъти седмично.
Скот плува вече 2 часа и 40 минути. Американският атлет Скот Коулман плува от Франция до Обединеното кралство. Неговата задача е да премине Ла-Манша. Той остави Гибралтар далеч зад себе си. Ето го, хайде, Скот! Водата е 17 градуса, силен вятър и вълни, трудни метеорологични условия. Той го направи. 4 часа, 2 минути и 58 секунди. Отлично преплуване. Да, той го направи, но не за да влезе в книгата на рекордите на Гинес. Направи го, за да живее. Преди 25 години бях диагностициран с диабет тип 1. Аз съм инсулинозависим диабетик. Попитах моя лекар как мога да контролирам болестта, на което той ми отговори: спортувай. Физическата активност понижава сериозно нивата на кръвната захар, затова реших да се заема с плуване. Сега всеки ден плуване до изтощение и инжекции. При диабет тип 1, уви, не можете да минете без тях. Слава предпочита да се прави на краката, въпреки че можете на ръчичката, някой в коремчето. Слава е само на 4 години. Диабет тип 1 е основно заболяване на тези, които тепърва започват да живеят. Обикновено тези деца имат генетична предразположеност към това заболяване. Всяка инфекция може да стартира механизма на заболяването. Тя засяга панкреаса. В резултат на това инсулинът вече престава да се произвежда. Има абсолютен дефицит на инсулин, основният хормон, който регулира нивата на кръвната захар, който понижава нивата на кръвната захар. Просто няма кой да пусне глюкозата в клетката. Количеството й в кръвта нараства с космическа скорост, така че инсулина трябва да се приема след всяко хранене, всеки ден, за цял живот. Разбира се, жалко е да го гледаш толкова мъничък, с всички тези инжекции. Главното е, че ако между закуската и обяда той поиска нещо да хапне, аз го питам: ще ядеш ли? Тогава ще трябва инжекция. Отказва се, виждам, че му се иска да яде, но казва: не искам инжекция. Можете да контролирате диабета, но все още не можете да го победите. Захарта ни приучи към сладкото, едва ли ще избягаме лесно от плена й. Не можете да се отървете и от пристрастяването към захарта, но мина няма да се предаде. Продължавам да ходя на срещи на зависими от захар. Спазвам определен хранителен режим и ще продължа да го правя, защото не искам да завися повече от захарта. Всеки има и избор между сладък живот и здравословен живот. Тя избра втория. Не искам повече да съм тъжна и да плача, не искам да съм сама, не искам да бъда изолирана от живота, защото има толкова много интересни неща наоколо. Светът е пълен с цветове. Тя дълго ни привличаше доверието, тя е привлекателна и вкусна. Само малцина могат да разкъсат сладката и прегръдка, но си струва да опитате.